Елеонет, мъва сина като буреносен облак, се опъти към тях, но Кайлеан я изпревари. Не съм те докоснал. Извика момчето и веднага се скри зад Кайлеан. Съгъла на окото си жрицата забеляза как Лизанда използва суматохата, за да се измъкне, и успя да я сграбчи. Първото задължение на една жрица е винаги да казва истината, каза строго Кайлеан. Ако ние държим на истината, истината ще владее и в цялата ни земя. Момичето погледна първо нея, после Гауен и отново се изчерви. Тя ми застана на пътя. Измънка Лизанда. Исках да ущипе него. Кайлеан изобщо не попита за причината. Знаеше, че на тази възраст момчетата и момичетата са като кучета и котки, разликите между тях едновременно ги настройваха враждебно един към друг, но и ги привличаха неудържимо. Не сте тук, за да си играете, нали знаеш, каза меко Кайлеан. Да не мислиш, че подреждаме боровите клонки само заради приятния им мирис? Те са нещо свещено, символ на непресъхващия живот, защото остават зелени, когато клоните на другите дървета оголеят. Също като зелениката ли? Намеси се Дика. Любопитството и бързо измести възмущението. Да, и като имела, който е роден от светкавица и може да живее, без дори да докосва земята. Утре дроидите излизат, за да режат клонки имел с златните си сърпове, имелът им трябва за техните вълшебни таинства. Кайлеан замълча и се огледа. Ние почти привършихме. Вървете да се постоплите, защото скоро слънцето ще залезе и ще изгасим всички огньове. Дика, която беше слаба и дребничка и вечно мръзнеше, хукна като стрела към огъня, който гореше в мангал от ковано желязо в центъра на залата, така се отопляваха римляните. Лизанда я последва. Казвай ми, ако прекаляват с закачките си, обърна се Кайлеан към Гауен. Млади са, а ти си единственото момче тук. Все пак, радвай се на компанията им, защото когато станат жени, ще имат много повече задължения и няма да могат да тичат свободно насам-натам. Да не говорим повече за това, допълни тя, като забеляза смущението му. Защо не видиш дали Рианон няма някой поизгорял сладкиш от тези, които пече за празника, и не помолиш да ти го даде? Ние, които сме положили обед, постим, но няма нужда децата да примират от глад. В тъмнината голямата зала на жриците изглеждаше направо гигантска и напомняше на пещера, изпълнена с леден мрак, в който попадналите вътре хора биха могли да изчезнат безследно. Гауен се сгуши в Кайлеан, седнала сред тях в големия си стол. Почувства топлината на тялото и през дрехите и се поуспокои. И тъй бил изграден кръгът на гигантите, тък му казваше Кия, беше не и наред да разказва, и обединените сили на злото не могли да предотвратят това. Откак залезе слънцето, всички седяха, сгушени един до друг в голямата зала, и жриците една подир друга разказваха истории, за вятъра и дърветата, за земята и слънцето, за душите на мъртвите и душите на живите, и за странните създания, които не са ни живи, ни мъртви, и витаят в пространството между световете. В историята на Кия се разказваше как е бил издигнат големият каменен кръг в брулената от ветрове голяма равнина на изток от летните земи. Гауен бе чувал за това място, но никога не бе го виждал с очите си. Все повече се убеждаваше, че светът е пълен с чудеса, които той не е виждал, и никога нямаше да види, ако Кайлеан продължаваше да го задържа на Авалон. Но тъкмо сега беше доволен, че е тук. Вятърът шепнеше отвън, шумолеше в сламата на покрива, пригласяше на Кия, и на Гауен дори му се струваше, че навременни може да различи по някоя дума в шепота му. Жриците казваха, че по това време са свободни силите на мрака, които не обичат хората. Заслушан в таинствения шепот на вятъра, Гауен беше склонен да им вярва. Значи злите великани не могли да сторят нищо. Попита Лизанда. О, не съвсем, отвърна Кия, но в гласа извън на смях. Най-страшният, чието име няма да произнеса в нощ като тази, се заклел, че ще затрупа с пръст и скали каменния кръг, където се молим на Великата Майка, този, който се намира на северо-исток от тук. Една от линиите на силата, които прекосяват земята, ни свързва с това място. Тази нощ местните жители ще запалят огън на големия каменен ултар. Но какво е сторил онзи великан? Не издържа Гауен. Казват,
че вдигнал цяла планина от пръст и искал да я хвърли върху храма, но се явила богинята и го спряла, той хвърлил пръста и побягнал. Ако не вярвате, сами можете да видите хълма, в който се превърнала хвърлената от великана пръст. Той се намира на запад, съвсем близо до каменния кръг. Винаги изпращаме там един жрец и една жрица, които ръководят ритуалите по време на пролетното равноденствие. Един по-силен пристъп на вятъра накара стените да потреперят. Гауен докосна с длан утъпканата пръст на пода. Имаше чувството, че земята потреперва под тежките стъпки на някакво древно, гигантско създание. Ами фаите? Мислеше той. Какво ли става с Сианна и кралицата? Дали препускат някъде, брулени от вятъра, или празнуват и те някъде из тайните си подземни пещери? От онзи ден на езерото той не бе преставал да мисли за тях. А ние тук на сигурно място ли сме? Гауен се зарадва, че малката дика му спести притеснението сам да зададе този въпрос. Остров Авалон е свещен, отвърна Кайлеан. Докато служим вярно на боговете, зла сила не може да ни стигне. Всички замълчаха. Гауен продължи да се вслушва във воя на вятъра, който постепенно затихваше. А колко време остава? Прошепна дика. Колко остава до връщането на светлината? Толкова, колкото да се качиш до върха на Тор и да слезеш обратно, отвърна Рианон, която имаше направо свръхестествен усет за времето, както и останалите жрици. Значи друидите, които ще ни донесат огъня, вече са там горе, отбеляза Гауен, припомняйки си разказите на Бранос. Кайлеан каза. Те чакат да настъпи полунощ. Изправили са се сами срещу всички ужаси, които се крият в студа и мрака. Помълчете сега, деца мои, и се молете на богинята да запали светлинка в мрака на душите ни, защото може и да не ми вярвате, но мракът, който се крие в нашите души, е по-дълбок и по-страшен от тази нощ, която е обвила света. Кайлеан замълча и всичко притихна. Дълго време никой не помръдваше. Гауен отпусна глава на коляното на Кайлеан. Чуваше се само тихото дишане на събралите се в залата. Вятърът беше спрял, сякаш целият свят бе затаил дъх в очакване, заедно с душите на хората, които седяха притиснати един до друг в мрака. Гауен трепна, защото усети някакво докосване. Беше ръката на Кайлеан, която започна бавно да го гали по косите. Той замръзна от удивление, и нещо, което бе се вледенило дълбоко в него, сякаш от зимния студ, започна да се топи. Нежната, едва доловима милувка продължаваше, Гауен притисна лице към коленете й, доволен, че никой не може да види сълзите, които се стичаха по лицето му. Изведнъж всички застанаха на штрек. Не звук, а по-скоро някаква промяна, някакво трептене във въздуха ги накара да наострят уши. Все още цареше пълен мрак, но сенките наоколо като че ли не бяха вече толкова плътни и тежки. Нещо се раздвижи, чуха се стъпки. Някой отиваше към вратата. Чуйте! Вратата на залата се отвори широко. В мрака се очерта тъмно син правоъгълник от замръзналото от студ полунощно небе, осеяно с звезди. От някъде долетя песен, толкова тиха и нежна, сякаш пееха самите звезди. От мрака тук роди се светлината. Проглеждаме и бяга слепотата, и сенките се крият в мрачината. Сега е час свещен, и силата говори, отива си нощта, огря зора простора. Гауен не помръдваше, опитвайки се да разбере думите на песента. До него някой яхна и той се взря нагоре. На върха на Тор проблесна светлинка, съвсем мъничък, трептящ пламък, след миг последван от втори, после от трети. Момичетата зашушукаха и почнаха да сочат огньовете, но Гауен чуваше само песента. В годишен кръг въртят се часовете. Земята пак разчупи ледовете. Загубеното в мрака с нова сила свети. Сега е час свещен. И силата говори. Отива си смъртта. Огря зора простора. Спирала от светлина се виеше надолу по Тор. Гласовете се чуваха по-слабо. Когато шествието минаваше от обратната страна на хълма, и сетне отново се извисяваха с нова сила. Със същия трепетен купнеж, с който бе слушал християнските песнопения, Гауен се вслушваше в хармоничната мелодия. Но докато литургийното пеене на монасите звучеше като тържествено утвърждение на божествения порядък,
Пеенето на друидите се разделяше на много различни мелодии, които се сплитаха и разплитаха в свободната и все пак неизбежна хармония на птича песен. Загубеното щом завръща се отново. За радост и ликуване душата е готова. Скръпта безсилна е със своята отрова. Сега е час свещен. И силата говори. Разтапя се ледът. Огря зоря простора. Шествието на друидите беше вече толкова близо, че Гауен различаваше отделните фигури на мъже, понесли факли, дълга редица друиди в белите си ритуални одежди, която се виеше надолу по хълма. Гауен се олюля леко, музиката го носеше по вълните си. Благословена вест дочуха световете. Във зимен мрак звезда на пролет свети. Едничка истина ви носим, запомнете. Сега е час свещен. И силата говори. Отива си страхът, зоря огря простора.